Здравейте, аз съм Шарл Хексик, както виждате днес играем GTA 5 онлайн и понеже съвсем случайно току-що открих, че има една нова кола, която е явно от новите DLC-та. Днес ще я закупя и ще я тунинговам, така ето я колата. До мен е Веси, обаче тя не пожелава да участва и да те питам само в какъв цвят да си я поръчам. Червена. Еми ето ти я тук, не мога да видиш как изглежда, в смисъл само мога да цъкаш. Викам червена, защото всички други са ми червени. Пък да видим. После може да си го променя така или иначе. Добре, не бяла ще я поръчаме така. Не ме интересува какви са и стацовете. Аз я купувам, защото ме кефи как изглежда. Плюс че и кабрио. Аз такива коли нямам. Май. Така. Купуваме. И сега да чакаме. Добре, пичове, колата бе доставена току-що. Само да видя на кой етаж, че е толкова много коли. Човек да се чуди къде му е колата. Аха! Ето там е. Добре, имам само още едно място май. Изглежда ми малко като картинг количка, не знам защо, някаква много мъничка такава. Сладка. Няма значение, така време да тунинговаме. Мале, ще стане баси звяра. Много ясно. Така. И парите ще ми отидат, ще трябва да започна отново работа и да спестявам. Уу, бъмпър. Не ти казах, като има жена при тебе е така. Рипари. Тънкара, тънкара. Как те уче... И сега 100% че харесва повече в тази кола, отколкото. Е, че много ясната. Възикам се... Не, свирка няма на такова, е средличка. Но ясно, че твоите ще харесат повече. Не, верно. Но то самата кола е по-яка, она беше гъз кола. Просто беше, нали, куш най-бързата ли. Това я водеха. Не, опитва се да ме ритне. Шит. Я. Ууу. Чай са. Може и матова да я направя. Не, матова ще е много голям гъз. Така, сега си избира цвят обаче. Айде, избира си. Искам да бъде. Бъде... Отивам белите обаче, сега ще видим. Не. А тука, ще тя беше Ice White. Кремаво, не, нека си, викам така си го остава, да. Секандарито, кое е секандарито? Аха, е това отдолу. Ами то трябва да е черно, е това отдолу. Черно ще е най-готино или пак бяло. Или тъмно си ми никога. Сега ще видим бялото как ще седи. Къде ти е светлините? Може. То само това е реално. Еми да, по-добре така да си е. Така, крю емблема няма да слагам, иначе тук му си лепна. Не. Ма не ми трябва. Това какво е? Оу! Ха-ха-ха. Не. Ужас. Така става тотален гъз колата. Оу, е. Тук ще стана яка. Добре, мале, тази кола има много опции, бе. Много пари ще отират по нея, спойлера. Ма е много яка. Не е толкова бърза, обаче е яка. Да. Труп 50 хилки, леле, мале. Така, време е да си сложа от моите любими. А, те са и безплатни, чакай бе, защо са безплатни? А, добре, от тия тук са. Сега ще ти покажа кои са ми любимите. Да не бутнеш нещо. Тяха. Това имаш едни лъскави, бе. Май ти я бех. А ти са диамантените. Сега ще видим кои ще сложим. Е тия. Е, добре става. Така, добре слагаме тия. Добре, защо са... Може и да сложи по-хубави, обаче, айде тия ще нека останат. Кефи ме, че са такива с много... Просто ти. Bulletproof, Tar Smoke няма да добавям. И... Да. Няма прозорци, така че... Тука ще ме гледат и сега... Уу, пичове, тука сме най-накрая. Така. Сега отново тя иска да дава газ. Така че... Чай само да отидем до там. Да видим. Holy fuck. Този път няма да почнеш от там. Аз ще почвам от тук.
добре. Чай, не на тапо сега те от тук. Така. Идваш ли? Само не знам как сега ще даваш. Не трябва си пред камерата някакво, не знам, измисли го. Знаеш какво да. Опа, чакай. Стой! Стой да гледам. Така. Ох! Ма много е сложно! Еми, ти поиска какво да направя, давай. Така, да видим колко ще развие това чудо. Със сигурност няма да бъде повече от тази предната кола, дето ни гобахме. Но, доколкото видях, докато карах... Доста разви. Това са мили се пак. Стига го повтаря, не се чак толкова много. Това са мили, това са мили. Е, 110 разви. Еми, 110. Другата разви, затова тук 117. Не знам как набира. Набирането може да е по-бърза. Защото она е много такова. Много върти, губи от началото. Да, тази със сигурност е по-добра за къси разстояния май. Другата 3 часа. И не мога да потегли. Не знам. Пичове, като цяло, взех колата заради външния вид, защото ми харесва. Така че, надявам се и на вас да ви хареса лайкът, като мога да харесате това видео, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Ба-бай!